Ей, мухи. Рампа с екстази. Може ли да си представите това? На 20 мили и нещо пред финала. Те имат като нашите... Бати Венко нещо сваля, дига спинакера, какво прави, не го знам. Slănciu ne изпраща. Nu știm, anul știți data 25, anunță în 16 de obicei. 16. Mai auzit 12. Много зехме не се приближава. Трябва да кача. Лувинг. Много зехме. Лувинг. Треперят ти плътната сега, за кой беше дори? Треперят сега, виж. Падам ти! Треперят ти кината ти да се вдори, бе, карай си нормално, бе. Виж на GPS-а си курсаш, виж как го тръгна към мене рязко. Къвзор да падам аз. Да? Кажи. Няма проблем. Не сме минали изходяща контрола, защо не се гръмнат? Може да качим. Да. Как да не сме минали, нали стояхме 1 час там, дадахме им документи, додаха, върнаха ни ги. Да. Може да